Здравейте, потребители на YouTube! Ние сме Камито и Викито. Аз съм снимала с Никола БГ. И това е Викито. Аз съм Камито. Чакайте, отпред. Здрасти. Да. Сега, кажете кой на YouTube. И сега, искам кандидатствам за ютубърка. И нашата приятелка Вики също ще бъде ютубърка. Скелет. Ето ще играте. Значи, това е нашата къща за 15 000. Купихме от някакъв... Убих Ендерман! Аз ме оплаши. Не викай. От... не знам какъв беше, но сега приятелка ни я държи. Ние с най-добрата ми приятелка и играем. Нали? Тя в Майнкрафт не идете и това е много смешно. Да, е странно. Добре, сега да разведем из къща нашата. Ох, лагни. Сега, тук са конете ни, това е Елек Никола Байкането, аз съм Камито. Сега, тук ние са храните. Тук какво е, бе? Нищо. Сериозно. За какво се мисли? Хай, ау. Значи... Хай, не викай, да се зацепне тук. Имаме само 2 хай имаме. Да. Какво 2 хай, бе? 8 хая събрахме. Ти сляпай. Аз сигурно ще си изключа чата. Или не. Това са нашите скъпоценни работи. Сега, ако искате нещо от нас, може да го... Как да го обясня? Може да поискате в коментарите. Аз ще ви изпратя в описанието IP-то. За извинение миналия път с Никола БГ, като снимах, микрофонът беше станал на нищо. Ще да ви обяснявам, че една кошка блъснах с нея, защото Никола я удари, тя беше разгневена, нали? И се блъснах в нея и лодката ми стана на нищо. Не случи. Колкото да ми смешно се сдържам. Не знам защо ми е смешно. Добре, сега тук има SMS услуги, това са за админите, модераторите, сега какво да ви покажа? Лар. Искам да видя Лар банка, сложиха ли го? Не. Лар. Сега на YouTube. Благодарим за подкрепата, ако искаш и ти да станеш ютубър, пиши за тебе супер, сега, от тук ще почне нашето пътешествие, само да видим. Чакай да се телепортирам до тебе, не знам къде искаш. Добре, телефонна съм. Значи сега, колко искате и да е ден, да пал алфа и такова. Но трудно се печели парите и ние сме много богати. Ако ви покажа с колко сме богати. Много, 45 стотинки. Онова, ако искаш да станеш... Тук малко по-натам, аз искам да разведа хората. Знаете, най-много се срещате тези дървета и този камен. Много рядко се срещат другите, за да ги ставате на къща, тъй като Ето се среща, така да се каже... Ето на старата ни къща ние напуснахме заради причината, че намерихме друга къща, която да купим и така нататък. Сега тук имаме още деца в къща, която сме ставили. Ще ми помогнеш ли да ги прехвърлим? Тъпа се. Сега вземаш ги по този чест и ги прехвърляш в прекокошки си чест, където са в другата къща. Почвай, пак ще ми покажа старата ми къща, макар че ще видям. Може да видите ли? И това съм аз, Аз съм снимала тук с Никола на този сервер. Какво? Аз тук съм снимала с Никола на този сервер. Аз миналия път не се чувал и такова, затова не стана ютубърка. Стана чест с арморите, но няма нищо вече. Тук всичко е изградено. Нищо. Кой е изградил, бе? Не. Кой може освен нас? Значи някой вляза. Не. Кой да влезе, като има риск? Сега тук останаха някакви работи, които са малко безполезни. И тук има книги, не знам защо ги оставили, като на уж детето ми трябва бележни и книги. И много са книги. Тук беше
Пише туалетна, но беше enchanting table и вече не е нищо. Сега 5 минути снимаме някакви секунди вече. Да. Добре, сега. Аз пък ви кажа нагоре. Те ли е срам? Занеси ли всички работи в четвъртото? Да. Кога бе? Аз съм светкавица. Пак Камито бе. Аз съм Камито беге. Ти си Викто беге. А пък Никола беге, сега го няма. Сега не знам дали ще дойде в разговора да му кажем да е гриба. Сигурно ще снимаме 3 епизода с мен. Колко? Сега преди по 10 минути, то само си изпил, защото Бандикама не може да снима повече. И затова сме само 10 минути. И ще снимаме 3 епизода, ако Викто не е чула. Как ви какво върху. Тя тук е на тук 20. Моя мрази, защото ми казва да снима. Направо не знам какво ще направя. Направо глед резинката, всичко. Спечавай! Къде? откраднали си акаунта. Не, компютър. Аз пък нося нови айтеми и съкровища. Не, да. Аз продавам яйцата, те са по 15 студия. Ако искате, може да ви дам 3 яйца. Риса май струва пари, не знам точно. Но сега бърда. Моля да се ли гъби? Бърда. Как съм заедно? Ние сме на 10 годинки. Много беше го казах. Каза те трябва да го кажеш, благодаря. Аз на 8 май ще правя 11, а тя не знам кога ще правя, да се каже. На 7 какво? Юли. На 7 юли тя ще прави 11. Сега, ние сме едни бацата. Пак още те го кажи. Добре, ние сме едни секси гърл. Не знам какво, но намерих лодка, която е на... Сега ще помоля Камито да дойде с мен да ви покажем какво има до нашата къща. И това е лодката, която Никола беше съставил, за да ме лови с въйца и да тегляше през Ами? Да. Ако обичаш да телепортираш за мен да покажем на хората какво има до нашата къща. Какво има? Джайла. Джайла, бати, бота сме. Ние сме експерти. Про, тук ми затваря вратата, на нерви за писата. Аз се чакам през това. Тя е добре. Телепортирай се. Сега ние сме отрядна, живее на панорама 1, а тя на... Баковска 2. Ние сме нещо като сестри направо. Ние сме най-добре приятелки. Сега, тръгнах към Джайла. Джайла не го знам де е. Къде е Джайла, бе? Ами, телепортирай се просто. Тъпа! Не, как до някакъв хап или какво. За по-лесно. За по-лесно телепорт не може. Утре ще добия такъв шут, че няма да се намери. Заповядайте. Добре, това е Джайла. Това е Джайла. Нашата къща. Вижте колко е Джайла. Няма туалетничка и гардеробче. Да, точно така, като няма и туалетничка, няма и кушини. Вижте, това е една малка стайка. Това е малката пауза. Това е... Също не е малка, просто. Това какво? Сега ще вляза в Джайла. Да. Виктория, заради тебе не вляза в Джайла. Ако напишем War, Вляза в Джайла. къде? Имало туалетничка през цялото време. Чакай, искам да вляза с тебе. Добре. Видиш ли, аз съм вътре. Дайте се Джайла, тъй като много страх. Видно, тук е пръсти, аз пък пръсти. Как влезе? Влез ли го? Къде се пута туалета? Дира, тя разрешила тук да всичко разрешила. Да. Той има не, няма. Представяй. Аз в другата килия.
Така да е. Еми,